Е, това е за моето божена. Да, е, какво? Кво става там? Кой? Аз ли? Да. А, губя. Интернет нещо. Да. Пусни си камерата, ако може. Само за малко. Защо? Я кажи защо? Срам там, а бе? Кво те е срам? Какво каза? Верно ли е? О, майко, бе, окей. Извиняй, бе. Не, ми хохо... Извиняй, бе. Ето вкъщи. Стоя тук като е горе. Да. Да, угързи съм. Много да значи си да. Ами да. Ами ти гързиш? Испания. Ми близо ли си ти? Там. В България. Аз съм по-близо от около обаче. Да, тук е за нещо. Да, знам. Лама зими, а, аз пък викам. Да. Идвам ли аз? И аз мисля да излизам. Да. Работа ще има ли? Няма работа. Това е лоша работа, там ти не без работа. Айде, в Гърция са оцелява тук. О, майко, ти за демек за едно парче хляб се бориш там. Това е лоша работа. Аз работя в Гърция, има работа, тук работя си, но малко пари за много малко ми дадат. Да не си хапваш нещо. Какво? Да не си хапваш. Не, не, не хапвам. Цигара пуша. Направо ти завиждам просто вече. Как защо? Не съм си... Аз огън, че нямам дали. Да. Да. Еми, я... Не знам, аз не знам още къде. Къде ми запалки си е тук. Ми да? Е, ти са... На кого си там ти? Бро, бро, работят ли ти там? Режисъра спира.